Как разпускаш? Секс. Секс? Да. Колко пъти? Ми... В денонощието можеш да се отдадеш на това сладко изкушение. Зависи къде, зависи какво е предлагането. Ако съм в... Рекорда ти? Ако съм в секс клуб, например в Нью-Йорк или в Берлин или някъде, да мога да бъда с 5 човека, да кажем, за 3 часа. Защото имаш огромен избор, там всички хора са дошли само за секс. Ако не ти е интересно с някой, ти търсиш, намираш някой друг. В Москва, в Санкт-Петербург, в Токио, в Сидни, в Австралия, Мелбърн, в Монреал, Рио-де-Жанейро, Аржентина. Не мога да си представя къде точно не съм бил в на такива гей секс клубове, които са гей сауни или, или секс клубове, както искаш. Винаги има сауни вътре. Той винаги си някакво спа всъщност, в което предимно мъже ходят да се забавляват. Той има такива и за жени. Да, има и ресторант също понякога, в Амстердам има и в Гей. Ти огладняваш по някое време. Аз много огладнявам непрекъснато. Да. И много обичам гей сауната в Амстердам, който е точно до гарата. Там има много як много яка храна предлагат. В Виена, в най-голямата гей сауна, дори готвят гулаш. Секси, след секса гулаш. Преди или след, както ти е кеф. Понякога има басейни. По-добре след. Понякога има басейни, много джакузита и много-много кабинки, които ти можеш да се усамотиш с някой, който си харесаш. И така че, ако съм на такова място, мога да стигна до 5 човека. Ако съм просто сам в хотелска стая, докато пътувам, нали, един понякога ми е достатъчен. Но повече от... Но не мога да си представя така повече от 48 часа да не разпускам. А колко е била най-дълго време връзката ти? 7 години. 7 години. Угу. Не била отворена връзка. Е, значи, пак, да. Помислиш, 7 години си бил моногамен. А, не. Но се научих преди няколко години и започнах да се упражнявам. И когато съм във връзка, съм моногамен. И ми се получава. Стикал съм до 6 месеца моногамност. И какво после те кара да се върнеш обратно? Еми или нещо с... Скука? Не, след 6 месеца вече си се опознал с човека и си разбрал, че няма смисъл да си моногамен. Да разбирам, че нямаш нужда от такава друга душа, с която да не, имам, споделите но, всичко. Не, имам, но рядко съм намира човек, който да е на необходимото ниво, така че да ми е интересно. И да може да издържа на твоя ритъм. Е, да ми... И на твоята лудост. Това според мен е за един партньор си изпитание. Два паметник. Аз след 7 години с човек, с който бях 7 години, мислях, че трябва да му построя паметник, че може да ме понесе 7 години. Но вече мога да съм моногамен и ако наистина човека е стойностен не само на сексуално, но и на интелектуално ниво, мисля, че мога да издържа най-малко една година да бъда моногамен. Слаби са ти ангелите, така ли да разбирам? Така ли му се казва? Ами, не знам, що така ми дойде. Слаби са ти ангелите. Мекамара. Мекамара, да, другия вариант. Ето идеи за нови песни. Най-изтрещялото нещо, което си виждал в света, ние българите тук сме консервативни като цяло, си мисля аз, или ако правим нещо по-различно, по-разчупено, без значение в коя сфера на живота, така имаме една черта да го правим скрито. Изтрещели, много ме впечатли това, че в Китай, в Япония, в Токио, в гей сауната няма приватност, само всичко се случва публично. Мъже, жени? Не, само мъже са, но не може да... Но няма кабини. По цял свят, нали, в гей клубовете, в секс клубовете, нали, има нужда някаква приватност. Има някакви места, като да, може да има оргия. Да, може да някъде. Има места за оргия и за някакви повече групови изпълнения, но повечето си кабинки. Не имаш си 48 кабина, например. И си там имаш си легло, имаш си шкафче и там се усамотяваш с един или колкото искаш хора, нали, поред. В Япония не е така. Там са големи халета, в които има двойни легла. Такива, като в пансион някакъв. Двойни легла и светло е и има едни матраци от едната страна, от другата страна на стаята има двойни легла, като в казарма.
и е свето и няма никаква приватност. И всички правят секс пред всички. Емоциите си, да. А, и най-интересното беше, че се правят на заспали. А, без много да мърдат. Да, правят се на заспали, докато правят секс. Мисля, ти правиш секс, но те се правят, японски, че заспат. Японски секс? Как е японски секс? Правиш се на заспал. Ами, да, очевидно, защото за да не ги е срам, смисъл, затварят си очите и се правят на заспали, и ти там нещо правиш секс. Да, това е много готин виц. Да. Как се прави японски секс? Правиш се на заспал.